Здравейте! Представяме ви маса Нанси. Един от нашите най-продавани модели Нанси. Питате се защо? Ето защо. Едно. Размера е един от най-подходящите за малки помещения. 140 см при неразтегнато състояние на 80. 2. Масата е разтегателна и ако ви дойдат гости, спокойно може да настаните 8 човека. Така с още 40 см се отваря. ...180 на 80 в момента. 3. Материалите, от които е изработена масата, са много качествени. Гаранция за дълга и безпроблемна употреба. Плотът е изработен от синтерован камък, който е най-висок клас керамика. Изключително здрав материал, устойчив на надрастване, вода и влага. Основата е изработена от метал, който знаете също е много здрав материал. 4. За тези, които предпочитат по-светли нюанси, масата я предлагаме и с бежов цвят на основата, на металната част. И 5. Може би най-важно. Цената на тази маса. Трудно може да намерите маса, която е с керамичен плод, метална основа, този размер и такава добра цена.